снима. Какво става YouTube? Вече сме седмица и половина от първото състезание, плана малко се промени. Трябваше да изляза на първо състезание в Пловдив на 5 октомври, но ще изляза на 23 във Варна. Като с треньора ми решихме да форснем формата. Днес ще ви взема с мен за една тренировка за гръб. Намирам се в новата зала в Младост на Олимп. Залата е жестока. Предразполага да се тренира тежко, има яки машини. Има къде да тренираме. Най-накрая в наистина хубава зала, която се намира в близост до нашия апартамент. Индивидуално с всяка една ръка ще дърпам. Обичам да работя индивидуално с крака, с ръце, с всичко, защото имам дисбаланс в тялото ми, доста голям. И така мога да обърна фокус на всяка една страна. С това ще закача. Ето и микрофонче е тук някъде. Да ме слушате как пъшкам. Така, чуваме си Хюстън. Чакай си взема нещата само. Някой доста по-мускулест от нас се тренира преди това тук. Аз съм дошъл загрял. Няма нужда да загрявам. Вече съм топъл. В момента съм на... В момента точно не съм сигурен, но мисля, че около 1900 до към 2200 калории в тренировъчни и нетренировъчни дни. Ще ви изложа, затова казвам някакъв диапазон. Къде колко приблизително се намирам като храна. Сега ме виждате с малко повече енергия, но съм пил бустер. Изключително съм изцеден в ежедневие. Но колкото по-зле се чувстваш, толкова по-добре ще изгледаш на състезание, нали така? Може да не е така, да е, ама ще разберем. Тук ще имам само 15 кг. Си майката. Най-накрая по една 20 да намеря. Аз ви казвам, че тук тренирах хората. Събрали са ми 20-ките. Малко размисли и страсти преди да започна. Наблюдението ми последните години е, че доста състезатели, такива, които вече са минали през процеса, но и доста нови състезатели, искат изключително бързо да свършат подготовките, изключително безболезнено, с възможно най-малко глад. Няма как да случи това нещо. Ако по време на подготовката си повтаряш, няма ли да свърши това нещо, или искам вече да се приключва, значи просто това не е за тебе. Или ти не си за този спорт, или спорта не те харесва. Едно от двете неща е. Но сигурност не го правиш от сърце и не го правиш, защото го искаш. И никога няма да бъдеш отдаден на 100% на това, което правиш, защото очевидно, че го правиш на сила и не ти хареса. А бодибилдинга е отдаване на 100%, да не кажа на 110% спорт. И другото, което съм забелязал, е, че това беше доста рехав warm-up, рехава загрявка. Настройката, психическата настройка и нагласата на независимо нов състезател или такъв, както казах вече, човек, който е минал през процеса, трябва да бъде независимо какво ще ми коства, каквото каже треньора, аз ще го спазя, ще направя възможно най-доброто, ще дам възможно най-доброто от себе си, за да бъда най-добрата версия на себе си. Почнеш ли да търсиш някакви оправдания, въпроси, ама колко ще ми отнеме, ама трудно ли ще бъде, не се захващи с това нещо. От толкова говорене ми залетя на очите. Така, ще минатам още тежести. Тия са доста лекички.
Понеже бях заснел едно видео, но не се получи като хората и го изтрих цялото. Моят състезател Станислав, който също ще излиза с мен, по-точно аз ще излизам с него, защото плана се промени. По принцип трябваше да бъда с него там само като треньор, но викам на моят треньор, така и така съм там, що да не мета една боя и да не излезе на състезанието, аз ще бъда там с него. Аз ще бъда там с него. За Станислав ще дебютира. За сега много ми хареса как върви, много отдаден. Виждам как дава всичко от себе си, но едно не ми харесва. Станислав, знам, че ще гледаш това видео. Много често мрънка. Не го прави съзнателно. Разбирам го, първата подготовка винаги е тегава, защото не знаеш какво да очакваш. Но виждам как иска да даде тези 100% от себе си, без някъде нещо да усира. И така, ще видя какво ще мога да заснема от Варна. Какво ще може да покажем с Станислав. Нямам очаквания, защото, както казах, първо състезание му е, дебют му е. Но формата, която постигнахме за около година с покачване и сваляне, нямахме толкова време да качим мускулна маса, но следващия път ще се постараем да качим стабилно количество мускули. Едно топ 3, ако успее да се впише, това ще е много добре. За дебютант. Аз често казвам, на моето първо състезание, когато излезнах, бях мъжка физика и се класирах 7 от 14 или 15 човек. Тогава се чувствах направо на седмото небе. Викам си, баци, шампиона съм аз. 7 от 15 човек. На второто ми състезание излезах на класически културизъм и станах трети на младежи от 7 човека. И при мъже станах последен, поради простата причина, че си изпотих супер много от притеснение. Не знам всъщност дали беше от притеснение толкова, защото винаги съм чувствал сцената, че е моето място и съм супер хладнокръвен и затова много ми харесва да позирам на сцена. Или по-скоро не бях в най-добрата си форма и не бях обезводен, като хората, разбира се. Но учим се от грешките си. Ева си забравих да ги уря. Как иде? Пак едно обръщане към състезателите, защото последните няколко години наблюдавам много състезатели, сменят постоянно треньорите си. Всеки един сезон с нов треньор. Хора, моля ви се, не го правете това. Когато нещо не ви се получи на състезанието, никога не търсете първо грешката в треньора си. Задайте си въпроса, всичко ли направих? Отдадох ли се на 100%? Издържах ли на диетата без да чиитвам? Защото много от вас, без да си признават в коментарите, чиитват често на диетата си. Даже да не кажа, че всички състезатели чиитват, без да споделят на треньорите си. Включително аз съм го правил и затова никога не съм си позволявал да търся вината в своите треньори. Задайте си въпрос първо дали сте направили всичко както трябва, преди да почнете да обвинявате вашите треньори. Пък ако сте спазили всичко на 100% това, което са ви го дали, да, може би вината вече тогава е наистина в тях, но докато не си отговорите на този въпрос, не я търсете от тях тази вина. Сигурно ще ви зададете въпроса защо смених моят треньор. Не съм сменян поради лоши отношения, аз не обичам си сменям треньорите. Не сме се карали с Георги, моят стар треньор, или нещо да се е случило. Просто реших да пробвам нов метод с нов човек. Пък и Валентин ми е изключително близък приятел. Един ден в нас вика с русенския си акцент: ари да направим една подготовка. И викам, що пък не, айде да пробваме. Може пък да се получи доста добре. И така. Следващата ще е работна.
Добре. Еми да направим първа работна серия. Ще си взема почивка с другата ръка, за да може да е оптимална серията. Хора, както ви споделих, имам клиенти, занимавам се с онлайн коучинг. Ако искате да промените себе си по един или друг начин, да изчистите лесни мазнини, да се подготвите за състезание, да покачите мускулна маса, не знаете откъде да започнете, свържете се с мен налично в Instagram и ще ви помогна да постигнете вашите резултати. Повярвайте ми, диетите няма да са броколи, пиле, краставици, бяла риба и такива скучни неща, защото за мен е изключително важно една диета да е удобна за човека, който я спазва, защото на мен ми е пределно ясно, че 99% от хората не искат да бъдат културисти, не искат да спазват тези стриктни диети. А и аз ги разбирам, защото една такава диета човек ще издържи 3, 4, 5, 6 месеца, но откровенно след това, скъса ли се синджира, може да не спре този същия човек да яде в продължение на пак 6-7 месеца и то не е нормално прияждане, а е дохранително разстройство, което си е направо болестно състояние. Не искате скучна диета? Пишете ми лично в Instagram. По-натежак си тия. Може да не са толкова тежки, ама на мен ми тежат в момента. Трябва да има баланс, за да може диета да бъде спазана за дълго време и да бъде оптимална, да имате хубавите резултати, трябва да е приятна за вас. Често казано, в ежедневие не знам кой ми изпива повече. Недоспиването от глад и преумора и работата на компютър по 9 часа. Да, силно не звучи толкова натоварващо да сидиш пред компютъра и цъкаш по 9 часа, ама психически доста измаря. Не, нямам овен. Си почина пак за една по-хубава серия. Между другото, наскоро ми се случи и се почувствах доста приятно. В мола бяхме си един приятел, разхождахме се. Той търси нещо да си вземе. Наскоро, това си му беше при 3 месеца. Разхождаме се, не знам в кой магазин бяхме. И така се разминах с едно по-едро момче. Виж, че тренира. Оказва се, че е бил състезател. Състезава се в Федерацията за натурални. Не знам как се казва. Нямам представа името на самата федерация. Но ме спря и ми вика, извиняй, брат, ти не си ли Антонио? И когато хората те разпознават, аз не съм въобще известен. И ми стана толкова хубаво. Толкова приятно се почувствах. И си казвам, вас си много яко това нещо, бе. Като малко дете на Коледа се почувствах. С мечтания подарък. Няма да може тук. В подготовка има един момент от серията, дето колкото искам да тренирам до отказ, все едно просто мускулите казват, fuck it, предаваме се тук беше.
И колкото и да искам да дръпна още едно, не мога. Направо ставам безпомощен. Жестока машина. Последните 2 пъти я правя. Ето тук ми е хвата широко с надхват. Жестоко усещане. Първият път, като дойдох в тази зала и огледах машините, толкова много се зарадвах. Не се бях зарадвал толкова, като си купихме преди. Няма 2 седмици, май, BMW-то. Взехме си нова кола. Не бях толкова щастлив за колата, колкото за фитнеса. Сега за не сме силендури, тия тежести, миналия път правих с 3,24. Понеже ме мързи някой е тренирал с 15-ките, ще метна направо върху тях 20-ки. Трябва да не бъдем силендури, си разтоварим тежестите. Правете го и вие. Не сте единствените в залата. Има и други хора, които тренират. Най-вече жени, които сигурно не им е приятно да разтоварват 20-ките на някой друг мъж. Не казвам, че една жена не може да си разтовари тежестите, но сигурност половината и тренировка ще мине, ако на лек прес има 400 кг, с това да ги разтоварва. Ако някой е преценил да си пробва лимитите на лек прес. Някой малко по-нисичък прави от мене. Това ще сваля. Тия са ми сравнително леки, не мога да разбера защо. Между другото, хора, сега не снимам full day of eating или цял ден как се храня на български, защото не искам да вкарвам прекалено много англицизми в видеята си. Не снимам full day of eating поради просто причина, че в момента храната е изключително малко, е изключително скучна и не знам дали ще ви бъде интересно, ще го гледате това нещо. Но ако искате да видите как се храня в тренировъчни, нетренировъчни дни, в подготовка, седмици и половина от първото състезание, 3 седмици и половина от второто състезание и мисля, че около 5 седмици и половина от баш състезанието, което ще е в Унгария за про-карта, ще се боря. Ако искате да видите такъв тип видеа, напишете ми отдолу в коментарите. Другото, което е след подготовката, ако искате да видите full day of cheating видео, също ми го напишете, понеже с по-чувствителен стомах съм, не държа толкова много на мръсна храна, ако трябва да бъда честен. 1-2 хранения и стомаха ми приключва. Но мисля, че един ден читинг, най-много да имам киселина, следващия ден газове. В основен период сигурно ще направя full day of eating. И така, ще да се съблека. В края на деня за някои неща си оставям простак. Не може сега. Па и торта, па и конфитюр. Сега. Може би от тук на сета ще снимам само топ сета и беклафа. Даже май само топ сета, за да не губя повече време, че много се забавям така. За да работите наистина оптимално с мускулите си, само ми дава малко кислород в главата. Няколко фактора са изключително важни. Изпълнение на движението, амплитуда на движението, т.е. обхвата
И разбира се темпото. Между другото, едно от състезанието, което е по план, по график, но не е сигурно дали ще го направя, е състезанието в Румъния. Muscle Fest. И мисля, че като решение, което ще е по-разумно, е да направя тази Унгария, да видя къде се класирам, да видя как се класирам, за да преценя дали наистина ще си струва пътуването до Румъния. Да не излезне просто една безсмислено скъпа почивка, екскурзия по-точно, защото таксата за участие е пак 280 мисля, евро, боята е 135 или 140 евро и само до тук са близо, колко станаха, 800 лева. Пък бекстейдж пас, ако трябва да се купува, лайвстрим, все пак майка ми и леля ми ще си бъдат в България, баща ми също. Те ще искат да гледат сина си. Един стрим е, мисля, че също около 20-25 евро. Спане път. Та, сванахте ми мисълта. Не да ида там. И не да ме бият, а направо да му убият. Та това първо Унгария да мине. А Унгария се очертава между другото да е доста силно шоу. Да видим също с къде сме като форма. Уй, ще се прибия. За пръв път през живота ми, в която и зала да съм тренирал, където и да съм тренирал, толкова як долен скрипец. Или въобще как се казва тази машина, low roll. Не съм виждал по-удобен и по-як. Между другото хора, гледам с клиентите ми да държа доста приятелско отношение. Защото просто като е само коучинг е много сухарско. Ей, това са килограми. Формата, която виждате в момента, е форсната да стане по-бързо. Все пак в последния момент се промениха плановете за състезания. Та на състезанието във Варна очаквам да съм на едни 70, може би 80% като форма. На нашото NPC се очаква да съм между 90-95% форма и вече на унгарското състезание, разбира се, сам трябва да бъде топ формата, трябва да бъда на 100%. Това често казано може би не беше добро решение да
изведнъж да я натисна толкова много подготовката. Но ще се види. Ще си проличи дали си е струва или не си е струва. А той няма тежки дъмбели? Е там са. 50 кг. Тук ще го преместа. Нали си пречиме там. Да сменям категорията. Мъжка физика. Неделя сме на кръщене, ще има ядене, аз не мога да ям. В момента съм като кроманьоне с главата, браснаря ми ме взе в последния момент. Той всъщност вече не е браснар, де. Той е програмист. Но не изневерявам на браснаря си и съм благодарен, че все още ме взима. Защото нямам доверие на никой друг. Само на още един браснар тук в квартала, но е много зает. Трудно се съчетаваме. Не, излъгах ви. 3 са браснарите. Ма трети живее в Търново. Премести се от София. Чувствам се малък, мек и мазен и пребит. Отдолу сещам, като се загащам, как ластика на боксерките ми хлопа. Все едно съм ги откраднал без да ги меря. Чувств размер са. Нямам търпение за пистачо. Шамфастък. Казах без много англицизми. Та шамфастък, бисквитка с шамфастък. Сигурност. Бисквитките от този път, които ще ям, са Майкъл Кивиш. Кофта е си толкова чист, че ти е лошо постоянно. От друга страна изглеждаш добре. Имаш някаква сила, ама не е постоянна. Преди да си по-дебел, ще изглеждаш по-едър и си по-силен. Не бе, слушайте какви глупости говоря. Може би ще дойде малко оверкил, т.е. прекалено много за някой. В случая в момента и за мен на някаква степен е прекалено много, но ми е последната тежка тренировка преди състезанието, защото следващата седмица няма да тренираме тежко. Защото последната седмица преди състезанието цаката не да тренираш тежко, не да тренираш за хипертрофия, не да тренираш до отказ. Да, може да тренираш близост до отказа, но когато си 7 дни преди състезание или по-малко от 7 дни преди състезание, не търсиш хипертрофия, защото тези разкъсвания, тези възпаления водят до водна задръжка. Тая водна задръжка не я искаме. Искаме водата в случая, да се вика да я раздвижим, да раздвижим водите на български. Та сега, като последно упражнение, не знам колко ще направя. Ще се понабирам малко, леко само. Няма да мога повече.
Единственото движение, което го избягвам като базова е хоризонталната лежанка с лост. Просто защото в бодибилдинга и ако търсим хипертрофия, няма много голяма файда от движението, защото работим с много малки част от гърдата в пиковата част на движението. Почти даже никаква работа с гърдата. А риска да направим травма е доста голям. За видеото от залата YouTube, може би тук ще приключи. Може да се видим след това вкъщи. Имам само едно упражнение за прасец. Мисля, че няма смисъл да ви го снимам. Ако нещо позирам, ще го кача в края на видеото след зала. Защото между упражненията понаправих някоя друга поза. Много преценя, ще ги кача. Ако ли не, ще ме видите директно на състезанието и кадрите от състезанието. Пак казвам, за тези, които не са ме последвали в Instagram, може да ме последвате. Става линк в описанието на видеото. Там съм доста по-редовен и качвам доста редовно. Така че последвайте ме в Instagram, за да следите повече от мен. За сега от фитнеса ви оставам. Хайде!